На тяхно място е, това е почва големия преселване на Тракия, България в източна Тракия. Тъй като източна Тракия е разборена, и тук започват да се преселват първите българи. Те се заселват в гръцките къщи, които са изоставени, и така почва един процес. И сега, за да прескоча, идва 20-та година, когато Ньойският договор отнема Западна Тракия от нас. Но до това време ние сме в тъй наречения Одринска област. И запомнете едно от най-важното за нашия град и за всички села в околията. До това време Одрин до 20-та година е вся и все, разбирайте ме, за този край. Това е един космополитен град, където живеят турци, гърци, българи, арменци, евреи. Тук всички европейски страни имат свои консулства, които консулства бдят за интересите на своите поданици. Това е един от най-големите градове, ако днеска може да използвам думата мегаполис, това важи за тези условия, при тези времена за Одрин. И целият стопански и културен живот на нашия край, конкретно няма да се познавам само имейла, казвам на нашия край, е свързан с Одрин, Димотика, Софлук и Дедея Гаш. И именно сега, минавайки през сегашните администрации, установявайки, прекъсва се стопанския живот на Ивайло град и целият този район. Това е един от най-големите, това е една от най-големите кризи в стопанския живот на Ивайло град. И изведнъж той губи пазарищата, губи онези хора, които са до тогава са търгували. Градът остава затворен в България и изведнъж се вижда изолиран. Първо, царство България, големите градове са навътре. Няма през река Арда мост. Там, за да минеш реката, се чака с дни, да качеш коня си и да се пренесеш на други бряг на Арда. Няма шосе. Единственият път, който свързва Ивайло град с Свиленград, това е един черен път, който минава през Кимълски дол, Вълчи поле, Мезек и си отива на Свиленградската гара. Най-хубавият път, който това район съществува, това е пътя от Ивайло град за Кърджали, за Хасково. И изведнъж Ивайло град се оказва в един капан. Това е изключително голям стрес. Даже, това е често една стопанска разруха с града. Града не може да се съвземе. Почва с голямото преселение на западно-тракийските българи. Ньойски договор. Остава само тази нашата община, всъщност и Копорещо, Нарда, другите общини. Гърците протестират, аз го разправях, те изпращат две делегации като Ивайло град в Лодин, където е настанен командващия Съглашенските войски, докато Гърция устрои своята администрация. Те казват, че искат всички земи, които са в течението на Арда, да останат в Гръцко. Така това не е въпрос на решение на нашите окупационните части, а по-скоро е въпрос на международни споразумения. И сега всъщност, други момента, това е преселението на западно-тракийските българи и българите в Македония. Това е невероятен процес, съпроводен с изключително много трудности и превратности в живота. Това са човешки съдби, това са съдби на цели семейства и родове. Ивайло град е един от основните пунктове за приемането и разпределението на бежанците. В Ивайло град през целите 20 години силата на споразумението между Гърция и България става размяна на население. Българите, които до тук населяват и доставят гръцки къщи, но не получават по силата на статута на бежанци собственост върху земята, собственост върху къщите. И те остават нестопанисвани. Това е една от големите грешки от тогавашните управляващи съди в България, тъй като ако нямаш материална заинтересованост, ако нямаш лична собственост, т.е. нямаш интерес да поддържаш даже един публически вестник. И до тук и журналистът пише, на един етаж трябва да живеят българите беженци от Тракия, на другия етаж е фразен, кърцат прозорци и врати и видимо време горят да се издържат тежни картини. А всички останали беженци са настанени от турските села, в Юзостави. Знаете, че в нашата община има много малко български села, не ги изборяват. Те са тази декорец, всички това е Долна Горна Луково и
і будка, а в тази страна пише приймати, а в тази страна са попробан, горо слънце, кърноски дол, по-общо. Тук казах, да не забравя някакво. Това са български села. Тъй като има много турски села, например, на по-общо, знаете ли сега, детете, те от страх, от възмезди, когато отстъпват, когато турските войски, когато отстъпват, почти всички села, турски села отстъпват. И именно там сега произошли българските власти, които настаняват беженците и ги настаняват. И затова, не случайно, години години, сега вече надали около Шадо, около Гудката, където са турчи, казах и не мога да ви изброявам. Особено тези около Попско, които са били в Попска община и Покровска община. Това са всичко свободни места, където са настанявани беженците, тракийци, които постепенно, последствие, се прехвърлят в Северна България, търсят колкото бяха в този да живота. Това е един от големите моменти на това и голямото преселение на гърците в, вече в Западна Тракия, когато след 20 години те се освоява там. И с това, с идването на новите заселници, български тракийци от Македония, съответно българите, разбира се, се слага началото, но бавно постепенно на новия стопански живот. Това са хора, които без занят, без поминък, и всеки идва да търси земя да работи. И тези, които могат да упражняват някакъв занят, захващат полека-полека да този занят. И тук постепенно се зараждат най-вече онези заняти, които са в помощ на земеделското стопанство, населението от селата, а всички имаме ограничения, които заселват тук, които са занаячи и които са занаят в администрацията и в другите области, от другите сфери на обществени и политически и стопански живот, същевременно са и земеделци. Няма човек от Ивайо град, който от 30-те години да не е бил и чиновник и земеделец, да не е бил полицай и земеделец, да не е бил занаячи и земеделец. Това ще го видите в книгата много ясно, защото намерих изключително много документи за стопанското развитие на Ивайо град, тъй като тук, още 13-та година, държавата открива една тенежната българска земеделска банка. Аз ще гледам моят часовник, да не прекаля, да стана скучен. Тази банка е държавна банка и тя има за цел да кредитира, да дава заеми, определя тя държавна да помага на тези хора, на беженците и на местното население за оцеляване. И именно тази банка спомага с изключително много за стопанското възмогване на Ивайло град и на Ивайло Бърчен. Тя съществува до края на нашия разгледане в Ръв и 2047 година, по едно време 37 година, ще видите, тя става.